Слушай една Кока-Кола, аз ка бъде, айде. I'm almost all right there.
çalma. Sadece bir yeri kız utanma. Ayma sapa, salma sapa. Ayma sapa sen. Ayma sapa, salma sapa. Ayma sapa sen. Sadece bir yeri kız utanma. Ayma sapa, yaşama gari. Ayma sapa, yaşama ne o? Ayma sapa, salma sapa. Ayma sapa sen. Oh,
sema ya sema yo la voz de su chisa para su chango son son marina otro me llama otro no su chama se se no su su es que Por su toque y glanza.
си, ти си прекрасна страшна си, ти си бижуто награда, ти си перфектна цялата цялата, има красиви ти не си, ти си прекрасна страшна си, ти си бижуто награда, ти си перфектна цялата цялата. Oh,
Да е жив и здрав и още много неща са от него. Честно е, съм дени за колата. В момента съм на фокач. Няма значение. Пароли, мароли, толкова. Живи и здрави да са ми децата. От мене и от бабата толкова. Ако доживея и оркестъра да са живи и здрави, оркестър да са живи и здрави, ще свирят на сватбите на моите внучки. Сега хиляда за сватбата 20 или 30 пъти по хиляда, ако съм жив и здрав. Това е една годинка за моето внуче, дето го обичам. Има Кайна и Вон. Ама покрай нея има още 4. А, още 5 принцеси и един принц. Моя принц се казва Амечо. Най-красивия между петливи мадами един паша. Да ми е жив и здрав. Да му направим свидетели на него, да съм жив и здрав. 1000 евро от мене, братни. Аз жив и здрав да си, Севко. Айде, фа мажор. За оркестъра ще има? Как? Дилин, дива, дилин, дива, пак там и са си пост. Те се в хорске, само е дуке, парно за парно е I'm gonna make you mine.
са малката Петеличка. Ты стерца на танцаровский.
И така, сестрата Айсел и нейния съпруг Октай ще подарят на малката 450 евро и 50 за отвисване. Не, само 450. Живи и здрави да сте! Той за викача, бе! Той за викача! Е, викача, бе, не ме телефон! И така, коя песенка за... Изявление от Войчето, което пристигна от Испания, далечната Испания. Също така кръстник. Да. И е кръстник на малката Ивон. Тя е кръстена на него, да е жив и здрав, да е жив и здрава малката. Иска от него и не казвам благодаря на всички, че присъствате на това прекрасно тържество и сте уважили Севко, Ренито, Ваню, Биляна и цялото семейство и най-вече малката Ивона и нейните сестрички. Казах вече, стига толкова. Поздравявам също така двете си сестри. Е, Вала, на тръгваме, брат. Алёшка, ще пеем. Какво ти искаш? Сто евро. 200. 250. 10 за Алешата. И още 10 за Алешата. И така иска да поздрави баща си, който не присъства в момента и се намира в Испания. И неговите деца и шоши. А бабата поздравлява своите внучки
като им желая да са живи и здрави. Хайде, сигурно. Талиба. Засета Валю, много специална изгледа. Живи и здрави сте, да заповедам Балдъзата, Ели и нелите синове. Подарявам 250 евро. Да е жива и здрава. 10 евро за оркестъра, не за викача. Сол. Пожелание. Евро от
Кевин Салито и от Тайлян 200 евро. Да са живи и здрави! Има един изпратен подарък от Ержан и Емито, които ни присъстват. Това присъстваха, но си отсъстват сега. Подаряват 100 евро да са живи и здрави. 150 евро. Али Линки, че като те са. Thank you.
Дойде ли да? В момента ти си. Покажи се, брат ми. Брат ми, първо и дайте му парите на човека. Излез от чума. Хвате, тук е парите. И така, баде Ранчо и негото семейство. Подаряват. От сина на Ранчо Магата, който не присъства. Един подарък от него 100 евро за малката. Дикен за пико на банка, на банка, на банка са живори. Семейство започва с 50. После ще кажа. 70. 700. 90. Един човек много богат.